по-скоро всичко вървеше по вода. Чувствах се като снайперист. Даваха ми заповеди, аз излизах на бойното поле, наречено живот, и без да се замислям, свалях една по една жертвите си. Сякаш от километри, косвено, без да усетя как отнемам живота им. Онзи ден всичко се промени. Застанах лице в лице с жертвата си. Тази пратка е от изключителен приоритет. Плескаш ли този път нещата, няма да има следващ. Това бяха думите на шефа ми. Тогава започнах да разбирам колко надълбоко съм затънал. Трябваше да го направя. Трябваше да остана жив. Като пяска между пръстите, усетих как живота си отива. Търсих оправдание. Животът е тежък, но всеки се случва. Мизерията, бедността, скапаната работа, цялата ситуация в тая България е такава. Но дали открих оправдание за черната работа, която щях да свърша? Нима всеки не избира своя път сам. Нима всеки тук, на нашата родна и така обична от нас земя, не избира сам дали да подмине падналия или да му подаде ръка. Изпълних задачата. От дяволите. Твърде висока цена. Взех наркотика, оставайки с надеждата, че всичко ще е добре. Молейки се Господ да ми прости. Но как като крачех с бодра крачка към ада, а надеждата се бе превърнала просто в лъжа. Срещнах се с изключителния си приоритет. Странно. Дори човек като него се очуди какво съм направил. Странно, да. Чудя се кога ли в нашата мила родина ще се роди отново човек, готов на всичко, за да направи добро. Аз не бях този човек. Дилъра си изигра правилно картите. Парите са на друго място, много по-сигурно място. Разбира се. Дилърът ме отведе до парите. Някаква стара вила. Толкова ме беше страх. Макар да бях затворил всички емоции, макар да продължавах да вярвам на собствените си лъжи, аз знаех на къде отива всичко. Знаех, че колкото и да се опитвам да летя, ще пропадна в бездна. Всичко беше решено. Оставаше само да седя и да гледам как умирам. Не съм набожен, не ходя редовно на църква, не изповядвам греховете си. Знам, че България е сляпото петно на Господ, че всеки ден хиляди хора в България загубват някого.
Повечето от нас имат само това. Болка, страдание и една пуста надежда. Помогни си сам, за да ти помогне и Бог. Мамка му, винаги ли ще бягаме? Винаги ли ще се крием от нашинската истина? Всеки човек има нужда от втори шанс. Дори и тези, които не го заслужават. Тези като мен. Гошо, ко става братари, бе? Борете се. Борете се, за да бъдете истински хора, истински българи. Не позволявайте никой да отнеме избора ви. Знам, че някой за тъмния си прозорец и завеса ме чува. Проронва сълза. Бъдете силни и се борете. Аз получих втори шанс. Там навън има справедливост. Има надежда. Трябва сам да вървиш своя път вместо мен и дори да сгрешиш. Твой бил този ден. Трябва сам да вървиш своя път вместо мен и дори да сгрешиш. Твоен бил този ден. Това сме ние. Да се отучиш да мразиш, да се научиш да обичаш, да можеш да спираш, да можеш да тичаш, да можеш да плачеш, да можеш да се смееш. Млъквай и започвай да пееш. Да искаш да видиш, да можеш да чуваш, да можеш да дишаш и да можеш да сънуваш, да можеш да летиш, като цял живот си лазил и силата ни запазил. Трябва сам да върви